Емил Димитров написва музиката на големия си хит «Моя страна» през 1970 година и я посвещава на своя син. Песента става известна като «Моя страна, моя България». Автор на текста е Васил Андреев, а аранжиментът и е на Митко Щерев. Във фонда на БНР се пази запис от 1970-та. Изпълнението е на Емил Димитров с оркестър «Синьобелите». Малцина обаче знаят, че «Моя страна, моя България» е била забранена, защото в нея цензурата открива буржуазно влияние и намеци за емигрантство. Емил Димитров разказва, обвиниха авторите й, че е писана за български емигранти в чужбина, като не са прочели в текста, ще се върна. Аз зададох на фестивала за забавна песен «Златният Орфей», но смениха регламента и не можах да взема награда. Интересен факт е, че първоначално песента е записана с френски текст. Излиза във Франция под името Моника и няколко години е хит там. След множеството концерти в Париж, въпреки че има възможност да остане и да развие кариерата си там, Емил Димитров отказва и се завръща в България. Христо Куртев, президент на Международната академия за изкуства в Париж, казва, че много от песните на Емил са били поискани от чужди певци от Белгия, Холандия, Германия, Мароко и Ливан. Така Емил Димитров става първият български член на Съюза на френските композитори и започва да получава авторски отчисления от целия свят. Вратите на Съюза на българските композитори обаче остават затворени пред него заради липсата на музикално образование. Освен във Франция, той е звезда и в Съветския съюз, където е кял пред претъпкани зали и стадиони.